Para o clipe da GTA, sou Dani. Fica de bem na hora toda. Просто му чакай. Пъдни твоята къща съм аз, чули? Аре бе. Просто неловко. Излизай, Дани. Ейта. Дани, великия Дани е той. Вижте го просто. Вижте го просто какъв е як. Не, има стрелян. Вижте просто. Да. Кю! Так, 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 Дани. Къде да клипове сега хора? You need something, huh? Danny, when you're right, let me know. I'll get there as soon as I can. Okay, I got stuff to do. Просто сега ще правим джъмпове с мотора. Що си влезе в къщата? Аре. Е, какъв то пистолет, бе? Пак, пак сега съм... Хи-хи! Виж каква точка съм. Аз. Хоп. Чи, ако ми го дадеш? Без да ме гърмиш. Давай, вземи мотор. Върви, вземи мотор, да. Ма стига си ма гърмя, просто се качи в мотора ми. Полицията се гръмна. Просто се качи в мотора ми, айде. Да тръгваме, ти къде си? Ето. Чули? Без да ме гърмиш, чули? Аде, ауф, чули. Просто с... Просто с... Да се качвай! Аре бе, качи се бе! Базикаш ли се с мен? Бум! Буквално двамата века. Бързо, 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 качай! Качай се, бей! Бързо! Аре! Сега си викам тима. Просто сега си викам тима. Аре.
O Pichu é... É o Ati. Dá-te-me o motor, venaga. Ele que fica. Ela toca. Arbe. Pronto, me slest, futura. Tocha um bi. Bravo, é Dani, é. Arbe, catch yourself, hey. Fuck you. Oh. Svartivet? Просто ми дай мотора! Дай си ми го. Айде, качвай се. Бам! Грамнима, бе! Айде, бе, качвай се. Свърши вече! Свърши! Пич, спасибо! Не плаеш! Жела, ела! Ще дойдеш ли? Не, няма гърби по кучингетата. Аре бе! Ела тука! Кай зима за мъй. Фак, кръмата. Ма ти падна от мотора! Зашли. Мини путуй, айте, дай. Аре, как? Дай си мотор. Вече няма как да ме гръмниш. Я тебе кажу, что что ты постоянно магрмиш. Просто... То. 33 големия бутон. То е големия бутон, нали? Дай най долу. Да. Да. Пале, цъкаш. Ще не видим. Да. Чакай, да видя.
Are. Dai, da. Ne. Da, non è stinuto. Siamo a 4 ore, ti occupi. Tocchi le tue. Hop. Si bounce. Ma che bomba ti occupi. You've racked up some more ammunition. Costano, Dani. Are. Tra l'altro se caccio è, chef. Are, dai, caccio. C'è, lo vedi. Da, are, dai. Are. Da. Че няма как да нагръмне. Да. Да. Вос не надо. Виж. Що скочи, бе? Оу! Вече. Бързо качай! Го! Скочи, бе! Лош! Не! Опа! Пак, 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 че трябва да се не видим! Да, не трябва да се не видим. Върни ми мотора! Аре, качи. Опа, да, чакай. Френс, дай. Качи. Просто си почивам аз тук малко. Не видим си момента. Просто бъгна нещо. Fuck you. Айде. Хоп. Слез. Аж, хоп. Айде ето. Аре, хоп. Не. Просто се качи сега, се не видим. Просто ме се качи на мотора. Аре, качва се. Просто скачвай! Е, френд? Е, френд ми? Виж какво ще направя. Хи-хи-хи! Не. Аре, стига ми взема мотор, бе! Стига ми го взема мотора! Аре, дай. What the? Чапа! Там ти покана! За хейст. Те, не, не моим. Мотор ще ви дай, бе! Не, няма.
Eu rodei. Eu vou se virar. Cadê de quatro? Tem motor, ué. Gramnigo, man. Bra, ué. Tchau. Vou dar área, tchau. Ai, da hora. Minha mão é fogo. Beleza. Ops, tem tua tacuada, meu. Ares, você viu? Você viu, moleque? Olha o bar. Esse cara tá mais próximo. Oh, depois, depois. Hahaha. Hop, bye bye, Dani. Bye bye. Prejem klip ošte. I misli tva da bude za klipa horom. Ade da. Ko prežve? Are ne. Are ve. Ne moz pro klipa. Не можете про клипы. Перфектно. Коп проезжает. Чекай. Не можете про клипы. Сейчас, сейчас прокликну.